Здравейте, любители на българския танцов фолклор! Казвам се Божидар Пенев, завършил съм Академия за музикално танцово и изобразително изкуство в град Пловдив със специалност българска народна хореография и съм ръководител и хореограф на клуб по български народни танци Ратлии. През последните 15 години от моя живот се отдадох на разучаването на българските хора, на съхранението им във възможно най-автентичната им форма и достигането им до възможно повече хора. Точно поради тази причина създадох 2 курса видеоуроци. Единият е за напълно начинаещи хора, другият за хора, които имат основни познания в народните танци, но искат да надградят уменията си и да научат нещо ново и по-различно. В тези видеоуроци може да научите както някои от по-популярните хора, така и хора, които са записани от хореографи като Борис Цонев, Красимир Петров, Маргарита Дикова и други в техните книги преди повече от 8 десетилетия. Може да ги гледате по всяко време и от всяко място. Имате неограничен достъп до видеята и можете да ги повтаряте колкото пъти пожелаете. Предлагам ви да изгледате един демонстративен урок на хорото Кългамачката от село Еркеч.